Каквото удъртия, бе? Какво става, дядо? Накъде си? Абе ти да не си глух, бе? Ако съм глух, бе. Ако си казал нещо, прощавай. Къде си тръгнал с този бастун? Към болницата отивам. Дядо, телефонът ти звъни, бе. Абе, телефонът ти звъни, не го ли чуваш, бе? Къде са взе той пък сега, бе? Мамка му, пак ли, бе? Здравейте! Накъде така? Абе, срещнах този старец по пътя и отиваше към болницата. Викам да окача. Сега отиваме натам. Нищо не е добре с ушите. Ама и тъшаците май го болят. Нищо много бавно ходи, така ми се стори. Ало! Занява се, ма. Тук съм в една кола. Ама няма, не са ме отвлекли. Тук един младеж ме видя и ме качи. Как защо? До болницата ме кара. Няма, с главата съм добре осушитени. Как с коя глава? Ай, сега ще затварям, че тук стават проблеми. Здрасти, моето момче, как си? Знаеш ли, що те спрях? Що? Защото караше с превишена скорост. И какво? Ами сега ще трябва да губя. Добре, бе. Ще ма губиш. Сериозен ли си, бе? И сега? Колко е главата? Главата е 200 лева. Айде 60 стотинки, че днеска не съм пил кафе. Так му си мислих, че има млади, добри хора. А всичко се превърна в хулиганство! Хулиганство! Обай то ще увременяваш такива неща. А сега полицайите се облече като пегани! Ай, шит ти е, Ей, дъртак! Какво му викаш, бе, нали е глух? Той няма да те чуе, бе. И да си сложиш гумичка на бастуна. Баща ти е трябвало да си сложи губичка на бастуна. Ако стана на селски бек, това дъртак те направи на 60 стотинки като за кафето. Ще ме държи той сметка бастуна, да ти ева тъпото чеге.